In contemporary Bulgaria, there exist a large number of people, both young and old, who seem to have no knowledge or recollection of the not-so-distant historical and political past of their country. Some simply prefer not to think about it due to the relative ease of remaining apathetic. It is precisely these people that are so easily manipulated today. As is the case amongst some other nationalities, people in Bulgaria tend to blame others for their own misfortunes. A large proportion of society believes external forces are hostile towards the country. Some go so far as to believe in a universal conspiracy against an otherwise industrious and clever people. This documentary will portray the beginning of the transitional period in Bulgaria from communism to democracy and introduce the people who started the changes to provide a context for a decade of lost opportunities. Let us go back to the 80s, a period which is favored by contemporary propagandists and people eager to reminisce about the glorious days of socialism. Previously unthinkable changes began occurring in Bulgaria's political life during the 80s, at a time when external attitudes towards the country began to deteriorate rapidly. This was underlined by several significant events. The Communist Party had decided to show willingness to explore new ideas in order to bring unity to the community and combat certain economic problems it faced at the time. At the end of 1984, a decision was taken that rocked the country. A violent act was introduced whereby traditional Muslim names were changed by force, affecting about 850,000 Bulgarian Turks. Propagandists dubbed the violence a revival process. The internal and external consequences for Bulgaria from this process opened wounds that will not heal for decades to come. It was condemned internationally, and the country fell into isolation. A couple of years prior to this, Bulgaria's name had been connected to an attempt to assassinate the Pope. Although it was never proven, this was detrimental to the country's reputation. This incident was reminiscent of the infamous Bulgarian umbrella, a story that shocked the world several years earlier. Evidence of the political power struggle at the time was the emergence of the dissident movement in 1988. As in other countries in Central Europe, it occurred amongst the intelligentsia and was stimulated by the process of glasnost and perestroika under Mikhail Gorbachev. At the end of the 80s, informal political and professional groups also began to form in Bulgaria. These included a number of writers, artists, actors, and directors. Party leadership understood the threat and claimed the intelligentsia were exhibiting a demagogic, speculative concept of democracy and so-called glasnost. Today one can often meet people who enjoy reminiscing about the 80s, claiming the economy was healthier and that people had a higher standard of living. Statements like these are often used as means to further manipulate and sway public opinion by creating a false sense of nostalgia for the good old days. During that same period, the final stage of a general crisis in socialism in Eastern Europe was reached. Имаме работа с недоразвито общество. Социализма е едно недоносче. Ето това е самата истина. In an attempt to salvage power, the ruling Communist Party has attempted to introduce several major economic reforms. In Bulgaria, this was a 1987 reform dubbed the July Concept. Значи отива се на принципно ново, където държавата не е главният фактор, а главният фактор са хората. Трябва да кажем, че онова съдържание, което се намира в западните фирми, концерни, напълно нас не удовлетворява. И без него ние не можем да разгърнем фирмената организация. The reform failed. In the new political and economic conditions facing Europe, a half attempt like this one came too little too late. Това, което широките кръгове не знаеха и по-малко чувстваха, а специалистите вече знаеха и биеха тревога, беше, че втората половина на 80-те години бяха характерни с засилване на кризисните елементи в икономиката на България. Даже съзнателно не казвам в развитието на България, тъй като трудно можеше да се говори през тези години за някакво развитие. То беше и част от нарастваща стагнация в цялата тогавашна социалистическа общност и естествено България, която изнасяше около 80% от своите стоки и услуги
в рамките на СИВ, в това число само за Съветския съюз около 50-55%. Целта беше да се внесат някои нови елементи, концепцията не само за собствеността, но и за стопанина, да се създаде впечатление, че работещите в държавните предприятия, тогава всичко беше държавно, са едва ли не хората, които решават какво ще става в тях и оттам да се повиши и тяхната заинтересованост, тъй като икономически инструменти липсваха. Това обаче беше козметика и твърде късно, и твърде малко по чисто вътрешни причини, защото само с това да накараш хората да работят и да печелят повече, практически нямаше никакъв смисъл, защото тогава, тъй като ние живеехме в едно общество на дефицитите, ако работиш по-добре и ти дадат, освен заплатата, и премии в края на годината или в края на тримесечието, както тогава беше, особено в края на годината, няма за какво да ги похарчиш. Ако искаш да построиш жилище, трябва да чакаш 15, 20 и повече години. Ако искаш да се купиш лека кола, пак трябва да чакаш 10-15 години. Общо взето за хората с средни и подсредните изисквания за потребление се намираха най-насъщните стоки, но всички по-качествени стоки изчезваха половин-един час след тяхното появяване или пък дори предварително за тези, които имаха връзки с магазинерите. In fact, all far-reaching economic reforms failed in the face of financial crisis, rising debt, and a deteriorating international situation. Both domestically and internationally, the general consensus was that the time for reforms had passed and it was now time for radical change, one that would replace the Soviet system with an entirely new kind. This, however, would mark the time of painful new beginnings, a 180-degree turn to economic principles of capitalism, a system from which Eastern Europe was completely alienated following the Second World War. Икономиката на България в края на така наречения социалистически и комунистически период беше ясна каква беше. Но специално България беше изпаднала в една дълбока криза, точно през 1989 година, поради масовото изселване на турците от България и прекратяването на търговските отношения с едни традиционни търговски партньори, които бяха арабските страни. И България изпитваше големи трудности в платежния баланс, в износа, в прихода на валута и това не можеше да не се отрази върху цялостното икономическо състояние. Икономиката на страната се сриваше със всеки изминал ден. Беше изгубила руските пазари и все повече ги губише. Имаше огромен външен дълг. Тогава мисля, че наблюдаваше вече към 10 милиарда долара, който по всякакви теоретични и практически критерии е необслужваем за възможностите на страната. Отсъствие на конкурентен износ и оттам постъпление на валута, набъване на дефицита на републиканския бюджет. Около 40% от предприятията работеха на дотации. Започнала беше да се увеличава безработицата и сега си спомням в един доклад на Световната банка, се казваше, че очакват 200 хиляди до края на 1991 година. А тогава, това се спомня в доклада на Раннат, имаше около 100 хиляди безработни. Структурна криза. Освен това, значи едно разпадане на връзките между предприятията, държавните предприятия, нежелание да се работи, неефективност и липса на мотивация за някакво преустройство. Външният фактор, който имаше огромно, бих казал, решаващо значение поради огромната част от продукцията, отиваща за износ, беше също потискащ. Така че спасение, мисля, че към този момент нямаше. During the stormy period of change, power was taken by a wing of the Communist Party backed by the Kremlin. This group of people included mainly followers of Gorbachev's perestroika, a concept which claimed to present a new face of socialism and new methods of managing the economy.
Developments in the countries of Central and Eastern Europe, however, went far above and beyond the initial ideas of perestroika. The transition to democracy and market economy was first on the agenda. Simple cosmetic changes to the damaged face of the socialist system were no longer sufficient. Central Europe was faced with a unique historic opportunity, a chance to change everything. And that is precisely what occurred. In Bulgaria, however, people were not prepared for such a change. Transformation to a market economy in Central and Eastern Europe began following a string of political revolutions heralded by a cry for a normal society from its people. The economic failures of communism were evident and ultimately led to the downfall of the system. Political repression and aspirations for national independence also helped accelerate the collapse. Multinational states such as the Soviet Union, Czechoslovakia, and Yugoslavia all fell apart. The Soviet Union's inability to keep up with the United States in the arms race and in rapid technological development was also a factor. The political and economically united Western European nations were highly attractive to the Central European ones, prompting them to demand a return to Europe. The direction of the transition in Bulgaria seemed clear at first, but its goals were not. Overtly, everyone was an advocate of democracy, a normal market economy with predominantly private ownership, a rule of law, and a social safety net. Favorite amongst Bulgarian politicians in the early 90s was the term social state, used to describe a form of market socialism. Unfortunately, however, the main argument was not around goals and outcomes, it was over whether the transformation to a market economy should be radical or gradual. In Central and Eastern Europe, the radical program implemented was a form of shock therapy and became the main how-to guide on undertaking systematic change. This kind of transition required international assistance in the shape of reform measures directed and monitored by organizations such as the IMF and the World Bank. Key elements included swift and far-reaching liberalization of prices and trade, a sharp reduction of budget deficit, strict monetary policy, and rapid privatization. The reforms were adopted by leading policymakers in Poland, the Czech Republic, and the Baltic states. In opposition to the radical reform program, numerous gradual reform programs were formulated instead. Certain Bulgarian economists favored more gradual deregulation of foreign trade and prices. Others wanted a more gradual reduction of inflation rates, budget deficit, and monetary expansion. Two overarching arguments were that the quality of privatization was more important than its speed, and that gradual reform would minimize social suffering. State enterprise managers, officials, and politicians were all part of the gradualist camp, maintaining that the state was strong and capable of social engineering. This theory came to dominate in Bulgaria. Unfortunately, as it happens, the concept of gradual eventually turned into none, and the beginning of the 90s were marked by the fact that no privatization occurred whatsoever. В България приватизацията тръгна по най-напред много бавно, след малката приватизация. Тръгна много бавно и много колебливо. И имаше такива основни неща, като така наречената масова приватизация при Жан Виденов, която беше подкрепена от Иван Костов и от Сашо Божков, Бог да го прости. И после тази работническо-менеджерска приватизация. Това ми се струва, че са двете основни грешки в нашата приватизация. Трябваше да се подходи по друг начин. За мен беше ясно, че тия компенсаторки ще обогатят не собствениците на бивши активи и производствени единици, а ще обогатят посредниците, както и стана. Така стана и с масовата приватизация. Не можеш да направиш на сила един човек, който не иска да става собственик, да го накажеш да стане собственик. Той не е готов за това. И той веднага ще се отърве от тия хартийки, които си му го дал, и то на безценица. И ще се намерят и други, които ще ги съберат така доста и с тях ще почнат да играят. И това беше един от основните проблеми на нашата приватизация и на ограбването на българската икономика. Спомням си, един път се бяхме събрали в икономическата комисия при Асен Мичковски, той беше председател, с Сашо Джеров, той беше пък на правната комисия, аз бях на бюджетната комисия и Жоро Марков. И умуваме за това да правим малка приватизация. Нали? Това беше един от първите закони, които трябваше да стане. Идват Иван Костов и Пушкаров, нашите министри тогава. Иван Костов казва, няма да връщаме тук имоти, ще им дадем 30%, както е в Унгария.
И аз му казвам: Иване, ти си министър на правителството на СДС и на ДПС. Отвори програмата на СДС и виж какво пише. Там пише, че ще се върне. Щом пише, че се върне, ти си станал наш министър, ти си длъжен да го изпълняваш. On February 8, 1990, Andrei Lukanov became the Prime Minister of Bulgaria, replacing Georgi Atanasov, the last communist prime minister appointed by Todor Zhivkov. Lukanov was one of the leading reformists within the Communist Party and a prominent figure during subsequent roundtable discussions of the time. One of his first decisions as head of the Council of Ministers was to ask Moscow for a $1 billion loan, but was denied. The collapse of communism in the country was thus exacerbated by the fact it had accumulated an overwhelming $11 billion foreign and 26 billion Bulgarian lev of internal debt. Аз бях на едно посещение с Луканов в Съветския съюз тогава и присъствах на неговите разговори с висшите ръководители, а на разговора с Елци тогава той не ни допусна, просто забрани да влезем. Но цялата философия на Луканов там, на тези разговори, беше по-силното обвързане на България с Русия. Аз мисля, че отрязвайки ни от външно финансиране, от акредитивите на частни търговски банки и достъпа на парични потоци тук, той се стремеше да върже България с Русия. Това е мое дълбоко убеждение. By March 29, 1990, Lukanov had declared a unilateral moratorium on the repayment of foreign debt. This was by far the most controversial act of Lukanov's first term. It left deep scars in Bulgaria's economy for many years to come. Lukanov understood that his government carried neither the capacity nor the capability to develop and apply a program for transition to a market economy. The fact that the government failed to implement a program aimed towards a fully functional market economy was nonetheless its biggest fault. Thus, this government would remain forever in people's memories as Lukanov's winter, marked by cold, hunger, misery, empty shops, and power cuts. На 31 март беше падежа за едно плащане на 500 милиона 31 март 90-та година. Поредно плащане по външния дълг, за което вече България почти нямаше средства. В валутния резерв бяха останали някъде 200-300 милиона долара. Дори да бъде изметено всичко, нямаше да бъде достатъчно. Направи опити Андрей Луканов и с помощта на френското правителство и френски банки беше събрана една значителна сума. Че той се оговори с Хелмут Кол да го посети, да помоли за помощ, да получим краткосрочен кредит, за да можем да направим плащането и да не прибягваме до мораториум. В присъствието на Андрей говори с двама или трима банкери от Франкфурт и ги помолва да помогнат на моя приятел Андрей. Дава му самолета, който го откарва във Франкфурт. Получава се някакъв резултат, по-малко от очакване, но все пак се получава някакъв резултат. Остава съвсем малко, за да се набере сумата. И прибягва до молба към съветското правителство от техния валутен резерв, една малка част от който се намираше в наши банки, да бъде предоставен, да го ползваме и в близките няколко месеца с валутните постъпления да си го възстановим. Аз съм бил при Луканов в кабинета му няколко пъти, когато искаше да говори по този въпрос с Ришков. Ришков все го нямаше. А това е трик на големите началници, когато не искат да разговарят с някого по една или друга причина, казват на секретарката да каже на търсещия, че го няма. Принуди се да отиде и там и среща има с Горбачов, естествено и с Ришков, и Горбачов го отрязва направо. Нещо повече, те се изтеглят и тази дребна сума, която от своя резерв, която е в нашите банки. И след ден-два се обажда Хелмут Кол на Андрей и му казва, че нашите приятели от Вашингтон ни казаха да не се бъркаме във вашите работи. Което значи да не ви даваме пари. Че не го беше обявил
по-рано, да не се стигне до практически ликвидирането на всичките ни валутни резерви. Но със задна дата лесно се критикува. Следователно, нямаше алтернатива на обявяването на този мораториум. Economically, it was a disaster. They were going through the first of the high inflations. The currency was almost worthless. I remember the very long lines for people just trying to get bread and milk. Black markets were rampant. There was a great deal of poverty, and it was really rather unpleasant. During this time, Bulgaria experienced some of its most difficult days in recent history. The moratorium on foreign debt isolated the country, and the lack of economic reforms virtually ceased development. Political tensions rose as the country began to feel the brunt of the government's failure to introduce drastic, immediate economic solutions. As Central Europe gained momentum, Bulgaria stood still in complete deadlock. In view of the complexity of the situation, Lukhanov understood that outside help was needed urgently. In order to provide this kind of financial assistance to stabilize the country, however, institutions such as the IMF and World Bank wished to see the development of a workable reform program. The only possible and relatively quick solution to the complex economic situation facing Bulgaria would come in the form of outside help. Interestingly, however, the inclusion of the US Chamber of Commerce to this plan for salvation occurred largely by accident. Стана така. Един наш българин ще се въздържа от споменаване на името му. Тогава на един от средно равнище пост в Министерството на външна търговия ни каза, на Башикаров, на министъра тогавашния, каза, че неговата съпруга, на българина, познава една финландка, която работи за няколко източноевропейски страни като търговски агент за промоция на износ и са добри приятелки. И установиха се по-тесни контакти и се оказа, че тя пък е приятелка с Ричард Ран, тогава главен икономист на Търговската палата на САЩ. У нас се появи тогава идеята. Нека да опитаме. Явно ръководството на СДС не иска с нас да работи. Но нека да опитаме американците да изготвят един проект и след това на базата на този проект да работим заедно. С тази мисъл беше поканен Ричард Ран да дойде тук. Първо той имаше среща с Луканов и след това Луканов ме възложи да поема професионалната координация на контактите с тях. Аз се срещах няколко пъти с Ричард Ран. Той е един много приятен човек. От всички контакти, които имах тогава, а и след това още повече. И се договорихме той да организира група американски специалисти на високо и много високо равнище в американските корпорации, а и в някои среди на американското правителство, които да изготвят един проект за икономически реформи в България. I had worked with the Hungarian economic transition team in 1988 and 89, and shortly after the transition in Bulgaria, early 1990, I was invited to Bulgaria to give a speech on economic transition. During the few days I was there, we had discussions about what Bulgaria needed to do, and the Lukhanov government had asked me to put together a team such as existed in Hungary and a number of the other countries, and so I agreed to do so. Между тях бяха 7-8 души, заемащи в най-големите американски компании второ, трето, четвърто място, което е израз на голямо внимание. Такива хора да дойдат да се занимават с една малка България. И беше в значителна степен конструктивно. Целта беше да участват икономисти с леви убеждения, така да се каже, привърженици на БСП, и икономисти наши, привърженици на СДС.
Общо взето групата беше някъде към 25-30 души по равен брой. Бяха създадени и когато американците идваха тук за междинни съгласувания на текстовете, имаше срещи с нас, с икономистите от БСП. We had agreed that we would have a Bulgarian counterpart team to the U.S. team. And at that time, there was, of course, a lot of political discord in Bulgaria. So the Lakhanov government had selected a number of people, and then the opposition parties had also selected a group of people. So we almost had three groups, two Bulgarian groups and a U.S. group. And at the time, there was a great deal of tension between the two Bulgarian groups, much more so than with the U.S. group. And part of our time was trying to mediate even those disputes and trying to build a consensus report. Eventually we got there, but it took a lot of discussion back and forth and give and take. And for the most part, our relationships with the Bulgarian team were very good, and we developed a lot of good friendships out of it. Well, once we had the list of issues, we used a lot of our contacts in the U.S. That we knew, and when in areas where we weren't sure of who the leading scholars or technicians were in that area, we'd talk to other people and say, who's good in computers and who's good in agriculture, who's good in property rights, and so we ended up with a list of people that we thought were could do the job, and then having identified people that we would like, we then had to convince them to sort of drop what they were doing, work for no compensation, take a visit to Bulgaria, pay their own way over, and perform this work, and then come back and write a chapter, all under severe deadlines. And we found people that were willing to do that and were enthusiastic about that. And it was fun working with them, and in almost no cases did we get disappointing results from them. Oh, I definitely did, because I had very fond memories of Bulgaria. It's a beautiful country, a great history, and great potential. So when we saw the changes, and given my professional background in politics and economics, I welcomed it, and I was lucky because one of my closest friends is Richard Rahn. I think Richard just approached me, and it was sort of a natural fit because I had spent some time in Bulgaria and followed the history a little bit. I think my role was backing up Richard in general terms, but I also was involved in the tax component because that's what we spent a lot of time on at my organization. When we worked out our understanding about the transition, the U.S., again, it was only private sector. We did not have initially U.S. government funding, supplied the transportation cost and the out-of-pocket cost on the U.S. side. The people who were involved on the U.S. side were all volunteers. I mean, I continued to draw my salary from the U.S. Chamber of Commerce, and Dr. Utt from National Chamber Foundation, but we didn't receive any extra compensation. This was just looked at as something that the U.S. private sector was interested in doing, so we got our support from there. The Bulgarian side, they had agreed, they didn't have any cash at that time, we didn't expect any. They provided, though, the local translators and our facilities for our meetings and our where we could stay, the hotels and eventually the complex out of Boyana. The National Chamber Foundation, a private U.S. foundation affiliated with the U.S. Chamber of Commerce, was the sponsoring entity. And Dr. Robert Kriebel, a well-known entrepreneur, invented superglue, was he put up some of the original money with the National Chamber Foundation, and that's how it got started. And I sat down and tried to figure out which are the key sectors of the economy we need to look at. We were looking at some experience in the other transition countries and what they were doing. And from that, we started building an outline and an agenda to start working with the people in Bulgaria to bring about the kind of high-growth, pro-market transition they needed. Ви сега даже не ги помня колко бяха, но само 2 глави са написани от наша страна и там фигурира моето име като автор. Тези глави, съдържанието им е не мое лично, съдържанието на Memorandum of Understanding
на писмото за намерения, което ние тогава изпратихме на Международния валутен фонд и на Световната банка, тъй като точно тогава кандидатствахме и за членство в тези две организации. I think there were three ways that we did this. One, simply based on our experience in Eastern Europe already. Richard was in Hungary, and then Richard and I, through the Heritage Foundation, were also in Estonia, where we met with some counterparts there, brought over a team. So it was a mini version of what we ultimately did in Bulgaria. So we had a good idea already of what some of the major deficiencies were and what areas needed work in order to enhance the transition from a socialist economy to a thriving market economy. That was one way. The second way was we made before we did anything, several of us, Richard and I and Mark, went over for a series of visits, taking almost a week, going through meeting different people in the ministries, meeting people on both sides of the political spectrum, in government, out of government, and then got their sense of what they felt they needed, where the deficiencies were, where the strengths were. And then the third point was, after we digested all this and came up with a lot of ideas, we then had a mission come from Bulgaria led by Ivan Angelov and about 4 economists with him, where we met for about 3 or 4 days in a hotel conference room, and where we hashed out what was doable and what was not. A lot of this had to do with priorities. There is an enormous amount of things that Bulgaria needed, but there's only so much we could do in the time allotted us. So the idea was to come up with the dozen top issues that were most important for making that transition. И когато беше готов текста, те предложиха 4 души, 2 от БСП и 2 от експертите на СДС, да отидем. Аз бях като ръководител на групата, тъй като мен ме определиха за ръководител на общата група, но практически двете групи имаха пълна самостоятелност, даже аз не съм се интересувал и не зная как са преминавали разговорите на американските колеги с колегите от СДС. Освен мен бяха Емил Хърцев, едно момче, сега той е едно особено име. Малко след това той беше посланник в Съединените щати. Пишев. Точно така. И една колежка, която по-малко познавам, от Министерството на търговията. Беше предвидено Папаризов да бъде, но в последния момент някакъв ангажимент е имал и той не можа да дойде. В Търговската палата имахме текста, естествено на английски, и след това в продължение на тези 2 дни и в присъствието на съответните автори от американска страна направихме обсъждане, ние си казахме мнението, отново подчертавам, в изцяло професионален стил. Никакво политиканство. The report came to be known as Ron Ut. It built on a few basic postulates, the first 2 of which were liberalization and privatization. Liberalization of prices and privatization were not end goals in themselves. They were means by which to improve production efficiency, to stop the unnecessary wastage of resources, and ultimately to increase the standard of living. These objectives were identified and listed at the beginning of the report. The authors recognized that the overall success of the reform depended on the success of privatization. An essential part of privatization was the search for consensus amongst the political parties and the involvement of the people. The report concluded that it would be better to facilitate the purchase of shares in companies by the actual people working in them. The authors came up with the idea of offering interest-free loans with a repayment period of 3 years as a means to incentivize people working in a company to participate in its privatization. Thus, it was believed if privatization was the key ingredient of reform, poverty and suffering would never reach the kind of catastrophic levels seen in the mid-90s. Unfortunately, the kind of privatization described in the report did not come to fruition in Bulgaria. It started in late spring of 1990. As I said, the original report was delivered in October of 1990, but then there were many trips from many of the participants for
in some cases, a number of years, depending on who was involved. P.J. Hill, a noted agriculture economist in the U.S., continued his work for several years with the agricultural sector. Steve Hankey was involved for many years. I was involved, and Dr. Rutt and others, and Mark Bloomfield. So we all had sort of separate roles and not working so much as a team, but working with our areas of specialty with our Bulgarian counterparts. И понеже ще говорим за програмата Раннат, по същия начин той я консумира чисто политически и затова тя не успя да влезе. И затова ние, аз и моите колеги от СРС, които споделяхме същите ценности, които ги има в програмата, затова ние тръгнахме против нея, защото в ръцете на Луканов тя щеше да се превърне в нея своя антипод, щеше да дискредитира самите реформи, и освен това тя не беше писана като програма, а по-скоро беше един наръчник по пазарна икономика и реформи, който ние така и не разбрахме и не прочетахме до край. И понеже се говори за програмата Ранат, какво е било въздействието върху българското развитие, върху българския преход, аз бих могъл да кажа следното. Това беше една програма, изработена от американски и други, сигурно, икономисти, с включително и някои българи, като професор Иван Ангелов. Аз тогава работех в икономически институт на БАН, както повечето от тези, които се споменават, че са участници в програмата. И трябва да кажа, че не се чувствам съпричастен с тази програма. Не защото се отказвам от нея, напротив. Тя ми харесва, тя е много образователна, писана от добри икономисти, в страна с пазарна икономика и демократични институции, но не съм причастен, защото с мен имаше разговори в разстояние на 5 или 10 минути, поне такива чисто информационни. Примерно, дали българина има това чувство за предприемачество, запазено или не, дали селените биха искали земята да си я получат и дали са готови да обработват, как виждам някакви проблеми и така нататък. Предполагам, че това са били разговорите с другите икономисти, но конкретно в препоръките, които са написани в програмата, това е дело на техния интелект и виждане за икономиката, естествено и пренасене на опита в страни, с които те са работили. Ние имахме няколко програми за преход към пазарна икономика, които бяха така интегрирани в програмата 45 години стигат на СДС. Единственото нещо, което се появи от програмата Ранат в някаква програма, това ще беше в програмата, която Андрей Луканов представи пред Великото народно събрание през, ако не се лъжа, октомври месец 90-та година и която казаха, че едва ли не са взели и идеи от програмата на Ранат, което не беше верно. One of the major projects described in the report was the creation of a viable and competitive industry in Bulgaria. To do this, the country needed to be able to attract significant foreign investment. According to the authors of the report, this could be done by creating a free economic zone. The free zone would create jobs and the ability to develop products which would be able to compete in the global marketplace. The idea for such a proposal came about from examples provided by certain Asian countries which successfully implemented similar policies. It was thought this kind of competitive edge would partially come from Bulgaria's acquired advantages in the field of information technology. For instance, one key thing is that Peter Wallison, who had been General Counsel of the U.S. Treasury and President Reagan's counsel in the White House, had worked with us to do a proposal to set up a free market area or free city near Varna as a demonstration project. And he wrote all the legislation for that. He did that totally as a volunteer, no compensation at all. And it's still a wonderful piece of a model legislation of how you set up a free zone. Regardless of the strength of its ideas, however, not a single attempt was made to fulfill even one of the solutions provided in the report. This was by no means the fault of the authors themselves. The report provided a clear recipe for the development of Bulgaria's industries, especially in regards to the production of chemicals, pharmaceutics, electronics, metal extraction technologies, heavy machinery, and others. The authors provided concrete proposals to achieve high quality of production, which would provide the industry with a competitive edge. Again, unfortunately, none of this happened in reality. Много ми харесват главите за посветени на електрониката и на машиностроението. Там се отчитат постиженията на България. И то с едно уважение за това, което е постигнато и също време невъзможността то да продължава по този начин.
Ето, Радомир работи с 20% от капацитета си, който е внесъл за стотици милиони оборудване. Вземаме София по същия начин. Различните алтернативи бяха, например, да се търси чуждестранно участие или да се даде на консорциум, и то точно от германски фирми, които да управляват за Радомир, за да могат да се конкурират с японските производители, да се подобри маркетинговото управление и така нататък. В никой случай не се е казвало приватизирайте, продавайте на безценица, защото сега е момента, за да получите някакви постъпления и така нататък. Валутни, от които вие се нуждаете изключително много. Всяко правителство идваше със своите интереси и със своя ресурс, включително и политическия ресурс. За да се направи тази програма, и вътре е казано ясно, е необходима политическа подкрепа, политическа воля. Има един термин, също не термин, израз на Роналд Тът, който го каза на моите студенти, че приватизацията е преди всичко политическо действие с икономически последствия. Трябваше смелост да се правят тези реформи. Знаете ли, че тогава локалното правителство говореше за демократичен социализъм? Те се стремяха приватизация да си направят директорите на техните предприятия, търсеха някакви под формата на така наречени социално-демократически преобразования с участие на работниците, запазване на тяхната номенклатура в управлението на предприятията. В България реформите, ако бяха следвали тази програма, щяха да станат по-бързо, според мен и на по-ниска социална цена. И давам пример. Ако приватизацията не беше забавила поради приемането на законите за реституцията, на които много политици робуваха и създадоха рентиерския капитал в България, ако всичко беше улеснено, за да тръгне поне първите етап на приватизацията, бил обран този инфлационен луфт, който тогава беше огромен. Националният доход, както се измеряш тогава, или еквивалентно стана GDP, беше около 30 милиарда лева в тогавашни цени, а спестяванията бяха около 28 милиарда, ако си спомняте. Този ресурс може да отиде поне за една малка приватизация, за създаването на чувство и на отговорност и за поддържането оптимизма в населението. One of the most common criticisms of the Ronat report was that it omitted a plan for the development of Bulgarian agriculture. This was not in fact entirely true. The authors devoted an entire section of the report on the opportunities around the export of foodstuffs and the supply to its own population with quality produce. Privatization was again at the base of this, but the kind of privatization required was one which would allow for efficient production. The report explicitly stated that privatization of farms should occur through government auctions. 70% of revenues would establish a fund to compensate the former owners. 30% would remain for the state. The authors claimed this would preserve the land. In reality, however, the reform in Bulgarian agriculture did not go according to plan and was therefore unsuccessful. As a result, Bulgaria turned from a serious exporter of agricultural products to a net importer of almost everything produced in agriculture. Again, fault did not lie with the report itself. Каквото ние не подценихме във всичките тези програми, беше това нещо, което стана в последствие разграбването на икономиката на България. Верно, че ние сме осъзнавали, че когато начело на стопанските единици стоят кадри на Комунистическата партия, те ще направят всичко възможно една част от националния продукт, това, което е произведено, да попадне в ръцете на техни хора. И наистина така стана. Но всичките тия външни съветници, които идваха, не ни предупреждаваха за силата на парите, за корупцията, за това как ще започнат да се разграбват предприятията, какви са рисковете при приватизацията и ето тези неща. А от Запад даже не осъзнаваха проблема. И аз съм се ядосал много пъти. Идва тук, примерно, имаше един шеф на Международния валутен фонд към ДСЮ, който се прегръщаше с Васил Коларов. Васил Коларов, който управляваше парите тогава на БСП, беше председател на Бенебанк, Драгневски беше на Външно-търговската банка. И сега, как ще правиш пазарна икономика, когато банката беше в техни ръце? Не искаха да направят независима банка. Съжителството между частно стопанство и държавно стопанство е изключително опасно. Изключително опасно, защото позволява грамадни прехвърляния на активи, на приходи, на печалби
от едното в другото, естествено от посока от държавното към частното. The section on social policy was central to the Ronut report. Ensuring a constant supply of food, housing, and medical care for the people of the country would sit at the heart of social policy. The report stated that the income of the poorest section of society should be subsidized. It proposed tax rates to grow moderately, but not to exceed 30%. There would also be certain tax advantages depending on marital status and the number of children in the family. It also claimed another priority of the state should be the construction of housing. Special attention was also paid to the healthcare system. It also recommended a sharp increase in the salary of medical professionals. Again, however, none of these ideas were applied in practice. Obviously is a key government policy, and what I did with some help of others is identify Dr. Charles McClure, who was one of the leading scholars employed by all international organizations to reform the tax system. And I distinctly remember visiting with the existing finance minister and a hammer and sickle above, and just asking fundamental questions. Well, what do you tax? How does it work? And the most important thing is it's very difficult to find out because there was no free market to determine profit and losses. But it was a very compelling experience. Today, 23 years after the fall of communism in Bulgaria, it can be said with a great deal of certainty that if the recipes provided in the Ronut plan were applied, the transition towards a market economy and democracy would be far smoother and more successful. Bulgaria would be much better prepared for EU membership and would not lag behind other Central European countries. In the basis of the report lay the principles of a modern market economy and effective production. The report attempted to show a way in which production could maintain market share, a competitive edge, a means by which to develop the industry and preserve agriculture, to reform the social sector, healthcare system, and education. Its aims were to build and upgrade, not destroy and deteriorate. Когато планът беше готов, донесоха го тук Ричард Ран и Роналд Ът, също един много добър икономист, и беше на наше разположение. Се проведе една среща в фоайето на Министерския съвет на втория етаж, там където е заседателната зала на Министерския съвет, но в фоайето, в която участваха Андрей Луканов, Петър Берон, Петко Симеонов и аз. Протече разговора така, че Андрей им каза: ето го американския проект. Стъпваме на него. Дайте сега да създадем една работна група, която да разработи оперативен проект за реформи в България. Целта беше тази група да подготви оперативен план и да започнем да работим заедно за България, да спрем лавинообразното сриване. Петър Берон каза: Андрей, и брилянтна програма да ни предложите, ние с вас няма да работим. Ние първо искаме да завземем политическата власт и тогава да правим реформи. И аз да бях на негово място, щях да постъпя така, защото времето тогава работеше за СДС. Този опит на Андрей Луканов да се обърнем към американците, те да подготвят проект и на базата на него да се обединим ние, левите и десните в България, за работа, не успя. Много приказки са изприказвани по адрес на тази програма. Много обвинения са отправени към нас, българските икономисти, които са участвали. Имаше хубави неща, приватизация, преход към пазарно стопанство. Лошото е, и аз това им го казах на 49-то заседание на Великото народно събрание, програмата сравнително добра, обаче няма намерение за изпълнение и то наистина така стана. Никакви мерки, никакви срокове и БСП говореха и с това си остана. Тия, които говорят по интернет непрекъснато, те предполагам, че не са чак толкова много, обаче нали, знаете, че така наречената хейтърски феномен нали, увеличава техното влияние, защото непрекъснато се включват.
Те смятат, че програмата Ранат била програма за разграбване на България. Това са глупости. И едната и другата политическа сила си имаха своите идеи. Дори да нямаше тази програма, долу-горе пак същото ще да стане. Тази програма според мен не е имало никакво влияние върху развитието на България, освен да се говори за пазарно стопанство. They did a few write-off. Again, some of the land restitution, freeing up markets, got rid of most of the price controls, a lot of the deregulation. But a lot of other areas they were very laggard in particular the currency reform, which was key. There was still too much corruption in the court system, and that was a big disappointment to us that we would not have what we considered an honest and objective judiciary, which really slowed down the continuing corruption there. But eventually things got there. I mentioned the currency board. Unfortunately, the Bulgarians had to go through another 7 years of hyperinflation before we got the currency board in. But since the currency board came in 1997, Bulgaria has had a very stable currency, very little inflation, and that is key to having a sound economy. I think there was, to a very large extent, chaos, and I think it was very much unknown, but I felt very good because at least it was a benchmark or an outline of what needed to be done. I think it was a miracle in some ways that Bulgaria was able to go from the bottom to a European country now. My major concern then and now, as I was involved in advising various people, is the rule of law. And I think that is still troublesome because unless you have a rule of law, your political reform and your economic reform will suffer. Аз пак повтарям, ако програмата беше приложена, щехме да вървим по-безболезнено, с по-бързи стъпки и към една много по-нормална икономика, струва ми се и политика, и взаимодействие между икономика и политика. Сатанизирате, според мен, такива ултралевичари, които, според мен, виждат в нея американското влияние. То не е случайно, така както се тиражира по електронните медии, американския план за бележете унищожаване на България. Но в вида, в който беше направено и съобразявайки с нашите молби за тези 15 пункта, с които те да се съобразят, той беше по-добрият вариант за управление на българската икономика, отколкото това, което ни наложиха в последствие Международния валутен фонд и Световната банка. Те направо ни диктуваха какво да правим, докато там имаше разговори професионални, равностойни. За съжаление, това не стана. For those with shorter memory and a lack of information, it is perhaps not difficult to draw incorrect conclusions and blame the Ronat plan for what occurred in the country during the past 2 decades. Inferring causality where there may be none has led to a negative perception about the plan amongst people in Bulgaria. It is clear, however, that the intention of its authors was to find the safest possible route for the country during the stormy and unprecedented transition. The advice presented in this report was never followed. On the contrary, most of the reforms introduced by politicians in the country were in direct opposition to the proposals of the report. For this reason, it remains simply an untapped opportunity.